Добър ден на всички, уважаеми колеги. Преди дни министърът на образованието представи една, да кажем, екзотична идея за назначаване на изпълнителни директори в университетите, които да бъдат служители на Министерството на образованието. За нас това е инициатива за отнемане на правомощията на ректорите на българските висши учебни заведения и е пряко посегателство върху академичната автономия. Това е класически пример за административно създаване на втори център на властта в университетите, който е извън академичната общност. И това е пряк опит за посегателство не само върху самостоятелността на българските университети, но и върху собствените им приходи при наложените вече, както всички знаем, бюджетни ограничения.